Когато чуем фирма Аксис, за нас това е приятелство, партньорство, подкрепа, доверие, сигурност. Аксис за мен е първо приятелство, второ устойчивост и не на последно място успех в България. Стефи и целият екип ги отличава отношението, което раздават с толкова много любов към своите клиенти, към нас. Всичко, което предоставят Аксис, е доказано. Доказано е със своето качество и са водещи лидери на пазара. Аз съм доктор Валентин Павлов. Аз съм доктор Венета Павлова и заедно с моя съпруг преди 20 години създадохме клиниките Еодент. Повече от 20 години ние партнираме с Аксис. Благодаря за невероятното партньорство, благодаря ви за приятелството и за всички емоции, които ние заедно живяхме през тези 20 години. Честит юбилей, скъпи приятели! Бъдете здрави, бъдете успешни, бъдете благословени! Благодарим за всичко. Обичаме ви!